документи бяха записани, подписани от страна на България? Може ли ни обясните малко повече за този коридор, който вероятно ще бъде изграден по източния фланг на НАТО? И за какво ще се използва най-вече? Да. Вчера подписахме 3 меморандума. 2 меморандума за разбирателство и намерение и едно споразумение с Румъния. 2 от документите касаят военната мобилност. Първо, писмото за намерение, което подписахме с Гърция и Румъния, касае военната мобилност от юг на север. Това са транспортните коридори, които по линия на Европейската инициатива за военна мобилност ще бъдат изграждани. Ние вече сме заявили в Европейския съюз тези коридори. Тук в измерението на НАТО, тъй като знаете, че военната мобилност като инициатива на Европейския съюз допринася и за военната мобилност на НАТО. Това е една обща тема между НАТО и Европейския съюз. Тя, освен чисто военното измерение, обаче има силно икономическо измерение, тъй като подобрява транспортната свързаност между Гърция, България и Румъния. Надяваме се един ден, когато България и Румъния са в Шенген, това да допринася още повече за транспортна свързаност в рамките на самия Европейски съюз и Шенгенско пространство. Предстои трите министерства на отбраната по отношение на военното измерение да продължим да координираме нашата дейност. Даже вече има покана от министъра на отбраната на Гърция скоро време да посетиме Александрополис, за да може да погледнем конкретно как ще изглеждат тези коридори. Основно са 3 коридора. Един западен, един западен коридор Кулата София Видин, другия коридор от Александрополис през Хаско Търно Русе и другия преминава малко по-източно. Освен това има и ЖП проект за железопътна линия. Така че това е първия меморандум. България, Румъния и Гърция като държави членки на Европейския съюз в рамките на Европейската инициатива за мобилност, но и като натовски държави същевременно, нали, да координираме своите усилия. Втория меморандум, който подписахме, е също много важен. Това е транспортния коридор Запад-Исток или Исток-Запад, коридор номер 8. Той беше подписан от министрите на отбраната на Италия, Албания, Република Северна Македония и България. За България този коридор е изключително важен, тъй като в европейския проект за мобилност коридор номер 8 е малко подценен. Затова ние смятаме, че тази инициатива е много важна от гледна точка на изискванията за военна мобилност на НАТО. Вие знаете, че Италия е рамкова държава на бойната група на НАТО. Ние извършваме придвижване на войски от запад на изток. Освен това, в Косово имаме KFOR, Турция придвижва войски от България, през България, Република Северна Македония, Косово. Така че този коридор от гледна точка на колективната отбрана за НАТО е също много важен. И ние сме благодарни, че от Италия до България даже има желание Румъния също да се включи в коридор номер 8, т.е. той да бъде удължен до Черноморието, но чак до Констанца на север. Това е част от придвижването на войски на НАТО, пак казвам, от запад на изток и от изток на запад. Третия документ, това е едно споразумение между България и Румъния, което е част от решенията на НАТО по сдържането и отбраната и по-точно част от развитието на системата за командване и управление на НАТО. Съгласно нашия отбранителен план, който НАТО е изготвил за нас, България и Румъния ще формират едно командване за съвместните операции на ротационен принцип. Най-напред Румъния, след това през 2 години ние ще си фактически сдаваме, така да се каже, отговорността за това командване. То е много важно, защото не е само за мирно време, то е за военно време и този документ ще бъде най-вероятно, не най-вероятно, твърдо ще трябва да бъде ратифициран от Народното събрание. Затова така е решението на Министерския съвет, аз да подпиша, след което Министерския съвет да го приеме отново, вече подписан и да го ратифицираме. Това е част от колективната отбрана. За какви срокове заложихте за всички тези? Както за изграждането на коридорите, както и за това командване? Може ли посочени ли са такива документите? За това командване ние ще го изградим много скоро. Надяваме се, че от началото на следващата година ще можем да функционираме, като Румъния ще бъде домакин. Ние допълваме този щаб с хора и офицери
нали, военнослужащи от нашите специални сили от Пловдив за тия две години. След това ние ще оглавяваме. Какъв брой хора ще... Това предстои, нали, военните разчети да ги завършат и ще ни кажат, но ние имаме готовност, имаме подготвени хора, има концепция, по която ще се изгражда този щаб. Така че документа като споразумение се базира на концепция, разработена от военните органи на наш щаб на отбраната при нас, щаба на отбраната на Румъния, специалните сили на България, специалните сили на Румъния. Колкото и коридорите? Иначе за коридорите, това ще е дългосрочна задача. Това зависи от финансирането, което ще бъде извършено, особено за юг-север е финансиране европейско. Аз като заместник министър ръководих работната група по прегледа на така наречената Host Nation Support, т.е. поддръжката от страната домакин, и заедно с заместник министрите от много ведомства, които ги касае транспортната свързаност, сме работили. Вече има яснота. Агенцията за пътна инфраструктура е заявила пред Европейската комисия тези коридори. Очакваме фактически одобрение и финансиране, след това, разбира се, строителство и развитие на тая инфраструктура. Министър, запрямо, беше ли... Това е дългосрочна задача. Няма да бъде за една-две години. Очаква се сега среща НАТО-Украина. Увеличава ли се по някакъв начин заплахата за страната? Ни чуха ли се такива думи по време на срещите, в които участвате и вие, служебния премиер Димитър Главчев? И в същото време Украина чу тези дни това, което може би за тях беше важно, а именно, че това ще бъде тяхното членство, един необратим процес. Как гледа България на всичко това? Ами, ние участваме в процеса на присъединяването на Украина и не само на Украина, и на Грузия към НАТО още от 2008 година. Да не забравяме, че на среща на високо равнище в Букурещ тогава беше записано, че те няма да получат покана през 2008 година, но вратата остава отворена и един ден те ще бъдат член на НАТО. Така че отворената врата за членство на Украина в НАТО остава. Така както е записано, вие ще видите декларацията сте чели, нали? Твърдо един ден Украина ще бъде член на НАТО. Разбира се, тя работи да изпълни условията. Предстои това заседание на съвета НАТО Украина. В момента върви заседанието на НАТО с партньорите от Индо-Тихоокеанския регион, Нова Зеландия, Австралия, Република Северна Корея и Япония. Също много интересен формат, в който общите предизвикателства, освен в евроатлантическата зона, се проектират в Индо-Тихоокеанската зона и как можем да си помагаме като демократични държави. По отношение на въпроса ви, категорично ще се обсъжда помощта за Украина. Категорично много пъти сме заявявали, че България по никакъв начин не е част от този конфликт. Директно няма да участва в този конфликт. Няма никаква заплаха за страната ни от това, че оказва помощ. Тя е много по-символична, нашата помощ, в сравнение с помощта на другите държави, които десетки милиарди фактически е помощта, която получава Украина от другите държави. И те не са обект на заплаха. Така че всичко, което правим, го правим в рамките на международното право. Това беше казано много пъти вчера и днес ще бъде потвърдено от държавните и правителствени ръководители на НАТО, че ние фактически изпълняваме международните изисквания, устава на ООН, помагаме на една жертва да се справи с една агресия, да се възстанови нормалния световен ред, в който въпросите и конфликти да няма, да се решават по мирен начин. Това е. НАТО ще изпрати специален пратеник в Украина. Обсъждаха ли се конкретни имена? Защото видяхме, че Италия направи, например, заявка поста да бъде даден на Италия. Това е политически координатор, който ще трябва да извърши политическа координация между главната квартира в Брюксел и Украина. Това не е военна длъжност, говорим за политически координатор. Иначе по отношение на решението, което вчера беше дискутирано, се взе и е утвърдено, днес сигурно ще бъде обявено. Да, НАТО ще подобри координацията на помощта за Украина. Вие знаете, че имаше голяма критика и по отношение на моя предшествение, как ние бавим помощта. И това е едно колосално усилие и трябва много сериозна координация. Помощта от целия свят, която демократичните държави осигуряват, да отиде на време, организирано. Но не по-малко предизвикателство е обучението
на въоръжените сили на Украина, които се извършва извън територията на Украина, също един много важен, сложен процес и който изисква координация. Да няма дублиране на усилия, да няма забавяне. Това са темите, които според мен ще бъдат препотвърдени днес. А България ще участва ли по някакъв начин в този щаб в Висбаден? Ще имаме. Ние имаме и сега участие в обучението на военнослужащи от Украина. За съжаление, в България още не сме обучавали санитарите, имаме решение, но те не са изпратили хора за обучение. Това ще се реши колко души и на какви позиции ще бъдем. От тези 700 екипа. Да, ще има наши специалисти, разбира се.